Ето го същия парк, който води към крепостта. Разходка втора на 14-ти месец 2014-та. Леон, стария Леон. Много красиво местенце. Сега ще видя точно този замък. А тук в среща имам едно апартаментче. Ето го, сега го показвам. Хубави дръвчета, черешите вече изядени, крушите са наред. Ето го, Алоа Фонция. Среща се вижда. 1, 2, 3. Третия или четвъртия етаж. Много ми харесва. Чист въздух. Тип Акрополис Атина Плака. Много ми харесва наистина. Много готино. Лион, Франция. И аз пътувам с моето бухче. Берлин, Лион. Берлин, Лондон. Красотища. Сега влизам тук в тая горичка, парк. Точно пред крепостта. Ето също се виждат абсолютно всички части на града. Лион. Харесва. Но няма моренци. Морето ми харесва повече. Тук има реки. Две рекички.